11 май е денят на светите равноапостоли и славяно-български просветители Кирил и Методий. На следващия ден, 12 май, в българския празничен календар е отбелязан празникът Герман Градушкар. Светите Кирил и Методий са известни още като солунските братя. Те дават на славянските народи светлината на евангелското слово чрез писменост народен език. Константин Кирил философ е създателят на глаголицата. С това поставя началото на голямо просветителско и книжовно дело. Заедно с брат си Методий и учениците си, те превеждат от гръцки език някои от най-необходимите за богослужението книги. Правия по молба на княз Ростислав помагат за утвърждаването на славянската църква. През 867 година славянските първоучители защитават делото си пред папата в Рим. Кирил се разболява и умира в Рим на 14 февруари 869 година и е погребан в базиликата Свети Климент. Методий продължава своята проповедническа и просветна дейност сред западните славяни до смъртта си на 6 април 885 година. Делото на Кирил и Методий е продължено от техните ученици – Климент, Наум, Сава, Гораст и Ангеларий. Като единоравни,
на апостолите и учители на славянските страни, богомъдри Кириле и Методие, молете владиката на всички да утвърди славянските народи в православие и единомислие, да умири света и да спаси нашите души. Добра среща, уважаеми зрители! 11 май 1851 година. Това е рождената дата на празника в чест на светите равноапостоли и славяно-български просветители Кирил и Методий. Идеята е на Найден Геров и Пловдивското епархийско класно училище. От 1863 година 11 май се установява като църковен празник на светите равноапостоли. След освобождението празникът започва да се отбелязва от всички училища в България. Създава се и празничен химн. Неговото заглавие е «Върви народа възродени» и е по текст на Стоян Михайловски, а музиката е на Панайот Пипков. След тази тържествена част от днешната ни празнична среща, сега, приятели, е време да се докоснем и до народните традиции. Останете да сме живи, да сме здрави! Бъдете готови да направим остър завой. Причината е, че следва да ви разкажа за ритуалите, изпълнявани на 12 май. И докато 11 май е църковен празник, то 12 май си е чисто народен. На 12 май нашия народ тачи герман. Според народното вярване, така наречените градушкари са четирима. Герман, Вартоломей, Елисей и Видо. От четиримата герман е главният градушкар. Неговият ден е определен за измолване на дъжд и за предпазване от градушка. Не съм направа, дарове, дарове.
Смята се, че почитането на Герман идва от езическо време. Успява да се съхрани и развие и в християнската епоха. Идеята на празника е да се усмирят природните бури и стихии. В миналото, в деня на Свети Герман, 12 май, имало забрана за работа. Забраната се отнасяла с особена сила за полската работа. Тя се изпълнявала за предпазване от градушка, буря, слона и дори опасни за реколтата природни стихии. Пустата слада е сена, рано ми рано паднала, паднала и попарила. Какво представлява самият обичай Герман? За разлика от празника Герман, обичаят не е календарно обвързан. Изпълнява се при продължително засушаване, а понякога и на някой празник, като летен свети Атанас, летен свети Никола, Еремия, дните след Гергьов ден и други. Основна част от обичая Герман е изработването на мъжка фигура от кал или глина, която ритуално се погребва. Тази кукла се нарича Герман. Вярва се, че след изпълнението на този обичай завалява дъжд. Чо лежеше.
Вече казахме, че смисълът на обичая герман е измолване на дъжд. Но има и един друг обичай, който по своята същност стои много близо до герман. Това е така наречената Пеперуда. И нейната мисия е да измоли дъжд. Пеперудата играе, когато засушаването е по-дълго. А днес ние имаме готовност да ви покажем точно този обичай, заснет от нас, на сцената на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Айди, Булка, готова ли си? Здарови ти! Че его песента се чува от комшиите. Летяла е Пеперуда, дай Божи дъжд, от Орачина попачи, дай Божи дъжд. Летяла е Пеперуда, дай Божи дъжд, от Орачина попачи, дай Божи дъжд. Вече сме в рубриката Народна загадка. Тук за малко ще излезем от днешната тема на предаването, за да си припомним въпросът за месец май. Възрожденското жилищно строителство отразява всеобщия подем на българското общество. То преминава през три етапа. Първият от които от края на 18 до 30-те години на 19 век. Тогава възрожденската къща се появява предимно в планински райони, няколко процъфтяващи български селища. От кое селище е тази къща? Отговорите ви очаквам на адрес: град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Ти
Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисария. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Повод да почерпят на 11 май имат всички с имената Кирил и Методи и производните от тях. На 12 май именици са притежателите на името Герман. Всички да сте живи и здрави и да прославяте името си. Поздравяваме ви с финалното изпълнение за днес. Преди него държа да ви поканя, уважаеми зрители, да гледате Да сме живи и да сме здрави и на 21 май. Тогава ще посветим предаването на светите Константин и Елена, но и на Спасов ден. Тази година двата празника се падат на една дата. Това е всичко от мен за днес. Довиждане!